Василий! Василий! Где? Това не е особено чуден, обаче не мога ги удържат. Кучата малко се възбуди и искат спречи се не. Не е държи кучата, оператор снима, аз вада. Не знам на къде тръгва, добре върви. Не е чутен. Вахти докторската операция. Куче! Кучо, спри да е. Не, кучо. Кучо! Държа кът гайде, гидло. Къде спри да е? Гидро обаче изчезне. Спри да е. Тя не лъжал, че никога е така. Ах, тя тръгне. Тръгнеш къде очи очи отдолу. А, где? Рибата е добра. 50 грама със сигурно. Ще се разбира с полозя. Боби! Боби, ела тука! Боби, взел ръкавиците. Боби! Това е къща да ни станете да се чупим. Боби, ела тука, боби! Ела тука! Боби! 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 Ароматно били как. Ей, бъгара. Какво става там, бъде? Какво става? Сега нашата информация няма да продаваме. Сега, важно е да изкараме здрава гъбката. Ще ще бие някой като след малко. Искам да видя дънката, къде стига, защото те са много неформени. Не е толкова така. Две много кръгли, много леща са ва. А тия ворот наляма вясна, тъй като бутнеш, ще мислиш, че се е изкарал и топ. Айде. Не, не чупаш на парче, което ви разваля пазарната стоеност. И не стоим. Няма да изкараме 100 гъби. Ще извадим 5, 6, 10. Това е добър пакмет. Ама взели гъби. Ахиле! Привет, момче! Ето е гъбицата. Мога да ни пускам вече. Ясно ме кучелците, хубавите. Айде, може да направиш на